По процедурата насърчаване на социалната икономика на местно и регионално ниво се предвиждат дейности за създаване и развитие на социални предприятия, като тя ще финансира оборудване, обзавеждане и строително-монтажни работи в тях, информират от областния информационен център във Видин. Насърчаване на социалната икономика на местно и регионално ниво, казвам ви за нея, защото тя финансира социалните предприятия, които според както е написано в индикативната годишна работна програма, ще бъдат подкрепени и дейности за създаване и развитие на социални предприятия, включително оборудване, СМР и обзавеждане, ако ще могат да бъдат наети хора в неравностойно положение. Тази процедура се очаква през първото тримесечие на следващата година. Процедурата е част от оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Ще направим необходимо и работодателите да разберат и хората с увреждания, за да може да така. И от тази гледна точка, нали, подкрепата по програма «Човешки ресурси» да стигне до тях, тъй като това е солидарната програма, с която Европейския съюз подпомага уязвимите групи. Управителят на областния информационен център Мариела Савкова внася повече яснота и по друга процедура, която е по програма образование, а именно утвърждаване на интеркултурното образование чрез култура, наука и спорт. По нея всъщност партньорството също е задължително. Очаква се да има по-широко въздействие върху уязвими групи от предимно от етническите малцинства и лица с нисък социален статус. Тук са допустими общини, държавни, общински и частни детски градини, НПО-та, а като партньори могат да бъдат допустими и читалищата, тъй като на нас читалищата са ни стар партньор. Специално коментирахме с две от тях по време на кампанията, че това е една добра възможност за тях, ако желаят да изпълнят дейности, които касаят целите на процедурата. Те са подобряване на интеркултурната комуникация, заучване в мултикултурна образователна среда и насърчаване на ефективни мултикултурни общности в образователните институции. Допустимите средства за проектните предложения са от 100 до 500 хиляди лева, като финансирането е в размер на 100%.